Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм... Майко, ти ще умря с дома. Капитан Лига. То спукна ли, бе? Да, взехме дома. Капитан... О, взех фумеч. Аз взех фулки, майко, спавам. Взех втори фумеч, така. И аз съм Капитан Америка, не Капитан Лига. Аз съм взел 3 фулмеча. Вау. Аз скочих долу и взех много фулки. И аз взех. Yes, бе. Браво, бе. Нямам нагръдник, нямам нагръдник. Аз имам 2 наградника спокойно. Аз имам само иронката. Обаче, значи само нямам гащи. Имам и още 2 фулмеча. Човек никой ми не ме забеляза, че флайнах до там, гад идиот. И тук сме някакви изроди всички. Да, изроди, взехме фулки, да не бъда ръчише дори. Абе, Букук. Да, това са Георги и Георги. Значи Жоро ВГ е малкият Георги, Какво? Крин... Той с купена игра балака само си праща смс да купува разни глупости. О, смайт едно кнокбак, едно на 4-ти левел, о, да. Аре да минем този джамп тук, където е. Той ли? Къде ме? Аз тя на ларв джамп. Ние го минахме това ларв джамп. Не сме. Чакай. Точно това не сме. Ома гър, да, аз съм бърк. Това е много лесно, да. Зато и падна. И ти падна. Не съм. Скоро ще падна. Портна на евент. Тук чест евент ли ще има? О, май ще има дроп парти. Чакай се пусна на О, повече. някакъв мет на меч. О, имам 2 честа бутушки, 2 честа. Човек този вика бой. Какъв бой, бе? О, айде. Фак, ето там да пукнем. Не, бе, това е бой по... Георги, не, ще ме убиш, Георги! Нали това е? Не, фак! Някакъв дъма ма гони. Умрех. На половин сърце съм, умрех. О, аре, скачаме на този Георги, идвай. Аз, омага, къде ма спална? Да, сега ще видят логина. Да, както иде. Георги, идвай на този да му скачаме. Аз съм на 3 сърца заради тебе. Така. Изяш лек. Сега, чакай, идвам, качам. Аз съм тука. Не са би с хака, Букук. Ти с килаура как няма го убиш? Убий го, Георги! Те тук са хакерчета наши. Георги ще умра заради тебе. Опа, чакам малко. Той на 95%. Аз умрях. Ко скачам без брони, давам фрикилове. Бро, дай ще го убим. Ще успеем, бе. Аз умрях. То слепна ли, бе? То слепна. Пауъра ми е минус 8. Той е Левна. Как може с толкова неграмотен? Левна. Левна. Някои казват някой левка. Омага това какво е? За кеф. Кой пуснал тази песен? За кеф паднахме. Евент е да са пукати. И който... Сега ще пукна тонито, е така с килаура. Не, бе, бегай от тук, бе. Аз съм те добавил, бе, не мога да. Вие сте хакери, аз се изключих специално за клипа да не ме банват. Не, че някой много ще ми гледа клиповете, ама... Какво е по Георги? Не, Георги, не. Бухай си дома сета. Това е Про 4, имам пух. Аз имам Про 4. Аз имам една Про 4, не. Дъма блокове! Къде? Омага! Аз го взех. Про 4. Ми да. Аз нямам дъма. Аз нямам дъма броня, аз имам ирончето. Не са фул мечове. Да, фул мечове са. Фул мечове с майт петица, шартнес петица. Аз имам 2. Аз имам 3. За кости 3. Флайер Флайер ще видя, че ще баннат. Аве, админе. Евент. Админе, аре. Они. Ейте, той. Усава, Георги ще ги вземе. Да, бе, дай ми ги. Дай да убим Георги. Давай, убий го да се взема нещата. Бе, дай ми ги. Гадняр, сърдете се. Аре, ако взехте. Къде отиваха нещата? Сърдете се, той ги прибра в ендър честа. Гадняр, убий го пак. Хакер. Аз ще взема и аз да меча, сега ще го убия. Имам джумпър сворд, малпак.
Георги, ела пак, бе, ела. И сега. И сега ще скочи с фулките. Готви Няма си скоча. легендарката. Скачай без фулки и без меджета убия. Много больно. Аз ще па... Фак! Бягай. Остави меча. Ай, бати хака! О! Дай му ги, бе! И дай на мене! А, те са про четворки, омага, бе. Хакер. И ти какво искаш, про петици ли, бе? Супер, има звуки. Аре, бе, дай ги! Дай! Шарк 5. На, стига си ме удрял, бе. Омага. Георги, сега ще ме убиш пак. Ти ще умреш от това респекта. Да. Не, няма. Половин. Георги, сега си ме убивал. И без Това това. беше туалето ни бяха. Не, бе. Да, аз бях. Тони! Много се зли. Сега ще ги дам. Букук! Дай му ги, върни му ги. Добре. Георги, ела да ти дам. Мага, то тук било енда, бе. Аз падам. Бай! Георги, обаче дам фулките. Дисконектнах пъти да умра. Викат ми ги ще часа. Чакай малко, идвам, бе. Не се. Георги. Дай ги по хубавия начин. Мами, Авто. Пак половината, ха-ха. Аре, сега ги дай. ама Георги, дай това, което Жоро го метна. Да, дай ги. Няма, че ме уби. Няма да убил, иначе пак ще убия. Давай, бас, сега ти ги дам. Утафа портмана. Добре, аре, Георги, ще ги дам без да ме убиваш. Почва ли евент? Омага да ме блоко. Георги, сега ще ги дам. Там да компенсирам килаче. Hello. I want to. Аре, вече ще ги дам. Клипа стана дълъг. Цели 7 минути. Чакай, че пак ще ми дойде съсед. Няма, ето, арте. Абе, мам... Чакай. Дай ми ги. Опа, стах нещо, което не знам какво е. Се омахнах. Но може то да е било това за звука. Саш? Иху! Хора! Не се мале. Чули. Не бе, някакъв като викам, знаеш какво става, почва да се намаля автоматично. Тук като говорим само кръщите. Георги, разгарай, за пак ще убия. Стигай. Аз умрех с фул меч. Хакер! Бихте го е! На 20% хелци. Как го става да умирае? 5%! Опа, извинявай, помислихте за бакука. Стига с тази скилаура, бе. Стига помислихте за другия. Абе, стига, бе. Георги идва с меча. Умри, ба. Аре, бе, за какво, бе. Чакай, че това е фулмейт да го прибера. Убих го едва та. Сега някакъв умираш. Аз влизам на личен. Георги! Хело, хора, това е моят личен. Пипа. Не моя мама, падиш. Гледай, че какво става тук. Абе, тази шибана тръстика пораснала. Мальчик, тръстиката расте. Омага! Пустай ме намира! Защо? Ще умря. Flying is not enabled. What е лупското? Не съм умрял. Flying is not enabled. Сега ще умреш. Сега умреш. Така само умира. Кожа. Ай, спре тази песен, бе. Това от сестра ти ли е? Да. Добре. Как се казваше на песен? Не, другата дето на мен много ми харесва. Две книги. Още една е правя Bookshelf. Enchanting Table. Мога да се направя Enchanting. Мога да се направя Enchanting Table. Enchanting. Изхвърли ма. Омага, аз като рефрешна. Сървъра го спряха. Да, Омага, сложих 2 книги вместо 2 диаманта. Много. Enchanting Table. Хора, не дейте да говорите. Бла. За 2 минути. Добре.
Разкрала седи там. О, мага, чуй как ми заизглежда сходно. Тони, къде си? Аз съм бил 31 лева, никакъв недър. Ще умра там. Да, аз излизам от тук. Виждам редовно. Виждам редовно. Абе, тази песен се стратя на думкала. Еми хора, май това ще бъде за този клип. Изнервя се човека. Това ми е втория опит, на първия не се чуваше звука. Ай, чао. Кажи ти чао, Баба. Бъбъ. Все пак да не се чува. Николов. О, Кажи чао, бе. пупу. Хората тебе чакат. Ай, Буба. Една се бе харесало. Да даде ти, да хареса ти клипа. Чухте ли, бе? И коментирайте, най-важното. И се абонирайте. Най-важното. Трябва да имам абонати. Не може да е като миналия профил с един. И ай, чао.